Добре, почвай. Почвай да снимаш. И сега ще звъним на случайен номер. Аре, снимаш ли? Добре, сега ще звъним на случайен номер, за да поискам презерватив. Добре, айде, дай телефон. Ти звъниш. Видео, Твой телефон. Окей. Защото аз не мога да звъня. Ама поставете го на високо. Това, което видяхте с словеца, спокойно, това не е преземка, не съм гей. Това са ми ключовете и си ги нося тук, защото вече съм изгубил 6 чиста ключове. Окей, набираме примерно. Абе, Стига да работа, бе! Искам аз да набирам. Виж колко цифри си направил. Тихо ме, блокнете. Високоговорител Не показвай номера, вече. Ех, до тебе. Тебе в путката. Дай. Стига, Пиши някой случайно. 08... Не казвай номера, бе, идиот. Не казвам номера, дали идете никой не знае. Те ще звънат всички са на този номер, човек. Сигурен. Яви, чакай, пусни вишка говори. Сега си представям на някой майката да дигне човек. Да, аз знам номер. Аз знам един номер, дай. Чакай. Виж. Окей, това е. Пускай виско говорите, бе. Окей. Слушайте се. Да видим сега кой е нашата жертва. Ама работа тук аз да видя. Ало? Защо? Ба, ти затвориха, бе. Аз да говоря. Дръжте, аз ще говоря. Аз говоря сега, защото тебе хората не те харесват. Майка ти не те харесва. Подушват миризмата на човек през телефон. Чакай сега. Тия ще пренести. Ще оближа телефона как Майли. Майната ви вдигнете. Давам ви 3 секунди вдигнете. 1, 2, 3. Да ви е бъл. Да ви е майната. Няма някой да вдигне. Дай следващия. Някакъв следващ номер. Сам. Разговорът не може да бъде осъществен. Дай да набера някой. Ти, майка. Си нека дърва. Добре, ама дай да заговоря. 8, 4, Дай да заговоря, защото аз вече съм измислил. 8, 6, 4. Повикване, виско говорите. Чакай малко. Омага. Или непълен. Не става. Дай да набера, дай аз знам. Мой ред сега. Окей, ма... Дай да заговоря, защото аз вече съм измислил реки. Абе, спри тази чалга, бе! Това не е чалга. Чакай, мокнете. Мокнете за малко сега да видим кой. Кой е нещо? Високоговорител. Това не е номер, бе. А какво? Аз да набера, бе. И вършим след малко. Да видим сега кой е днешната жертва. Дай ще говоря. Аз съм Ники, това е Гатов, а това е Здрасти, това е Гроздан. Айде бе, пичка, да вдигни ма. Чакай, ма, гледа, вешко. Чакай. О, смърди ми, бе. Как смърди напърнало? Не, смърди, краката ти смърдят. Не от мене, бе! Мокнете просто. Бате, какво си изгледате парцели от че да някой го смърдат краката? Все едно ще го подушат. Айде, набери някакъв номер, аз ще го говоря. Аз ще говоря. Не знаеш, че трябва точно 11. Всички си говориме, майната 11 ви. цифри трябва са, нали? 10 бе. Това беше краката. Добре. Дай, искам аз да говоря. Виква, сега как се пускаш високо? Май сме обречени да бъдем сами. Тихо. Омака, никой не ме вдига. Явно, защото вече е 2,5. Един проблем. Айде, пускай ти. Аз снимам в момента, давай, снимай. Ти не можеш да снимаш. Не бе, чакай, аз снимам. Допишете вашето съобщение. Оф. Малко стара, нищо да знам. Ало, добър ден. Разбрах, Брахме, че продавате презервативи и можете да ни изпълните услугите. Колко плащате на час? Тоест колко да ви платим на час? Да. Ало, разбрахме, че работите в аптеката.
дай мои презервативи. Да, затворих. О, мага! Да знаете, че предаването е нагласено. Да, всички сме на плейбек. Да, бе, брат. Всички сме на плейбек. Дори и сега майна. И това беше от трети епизод. Не беше. Дори не трети, идиот. Чай са. Чай, имаше още едно предизвикателство, бе. Хора, Ето, аз ще снимам, защото те са некадърни идиоти, които не могат да снимат. Защото това се другира и му треперят ръцете, че. Чакай, бе. Сега следващото предизвикателство е да се обадим на някакъв, примерно, случайен номер. И... Тук не мога да прочета, защото ти е напукан ужасно. Аз ти си къпали са, бе. Чакай. Прости го ти. Се обажете на случайен номер и попийте се за тарифата. За секс номер. Това го направихме. Не, бе, Не, аз го направих. обади си на секс номер и... Аз го направих. Добре, нека потърсим. Време е за рекламите. Когато ви насилват в училище, какво трябва да направите? Да се пита отново. Вземете Проспан Active Baby. Това е най-добрият метод да... Ето го. Кога сте победен? Пиете Проспан. Да ми намери, хайде, почваме. И сега спираме рекламите. Време е за тубата. Намерихме пицутки и така. 29. Чакайте. И ние всички ще говорим. 3, 5, Искам аз да говоря, бе. 7, чак 3, 5, 7, 1, Чакай, снимай да тук, снимай да тук. 1, 6. Няма такъв Чак. номер. Не бе, чакай да пробваме. Да, си Чакай, тихо, мога. Чакай, аз знам откъде се намерят. Добре. Хора, Да, имаме. ето намерихме сайт. Ето това е ao.bg, може да влезнете. Аре, звънне ме тази номер. Добре. Това е- Номера какъв е? Това е 120 лева. Къде е номера, бе? 120 лева, час. 21 години, 165 см, зелени очи, черна коса. Ти какво четеш характера по Цена ти, за бе? половин час 60 лева. Цена за 2 часа 240 лева. Окей, ма трябва... О, мага, мишка. Батите... Хора, може да видите номерът. Ето го, 0877 25 2713. Може да я поръчате по всяко време. Чай сега, 087. Аз говоря. Та си много яки свирки, бе. Стига, бе. 7,25. Аз ще говоря. Ако не, 20. всички говорим, окей? Аз първи говоря. Не, всички говорим. 22. Аз съм го дисал. Ето, тихо, звънете. Звъни, бе. Ама защо ти угасна екрана? Угасна ти. Факт не мога. Хора, нали? Чакай. Чакай, бе. Ало. Добър ден. Значи ние сме от някой от Бургас и се потърсихме в сайта. И си чуем дали мамия прави две свирки. Бъди се на мама, тя може да ти направи обаче една по-вкусна манджа, така за да ти дойде малко. Аре бе, колко... Измете колко да ви дадем. Колко е на час? Затвори. Хора, ето друга. Намерихме другата за този път да Руса затворя. косаете, хубаво. Само един ще говори. Чакай. Стига, бе. Домина Кристина. Моклете само един ще Нищо говори. номера. Моклете, бе, само един. Звъни. Само един ще говори. Ау, бе, Моклете, бе. сайта. Само един ще говори. Аз говоря, моля ви. Моклете, бе. Аз не говоря. Аз преди малко не говоря. Моклете, бе. Аз говоря, преди малко не съм говоря. Моклете просто. Страшно просто. Така си диеш страшно. Звънете и до припадък. Възхили пътува. Бати просто това си диеш страшно. Маят. Тихо, бе. Ма виждаме, че видовете прави анален секс. Пенис колан. Строга господарка. Страшни пуски. Моля ви, аз ще говоря на едно... Сега Моклете. Няма да говоря. В смисъл, тя няма да ви забере, ако аз говоря. Моля ви. Ма дайте си от някой друг телефон, не мобата им. Бат, аз излизам от там. Страшни простутки, да не си дигаш телефона. Ето тук звъни. Ето Но съм да... Това е последната простутка, на която ще звъним, защото вече... И свършваме. Как сега, Валери Ваня? Не свършваме. Ето номерът.
Мисля, че видях се. Ако звъним случайен номер, повече аз няма звъна. Добре. Това е. Пускай високоговорителя. Снимай телефона. Снимай телефона, бе. Ало, Ало, добър ден! добър ден. Разбрахме, че сте от... Кой град пише тук? Да. Значи ние сме от София и искаме да дойдете при нас, да ни направите, примерно, някои 3 свирки или 4, колко предлагате? Мама ти става! И хора, това беше всичко от нас сега. Долу в коментарите може да давате предизвикателства, истини и така нататък. Може да давате идеи какво да снимаме. А ако ви е харесало, може да лайкнете. Дайте още номера за пръст. Дайте още. Да. О, май гад, намерихме в София много яки. Да. Както и да е. Може да се абонирате за нас. Намерихме Павлово зайче. Дами и господа, чакайте да покажем. Няма да повече. Няма споко, намерихме само Павлово зайче, викаме. Не, свършвате. Гледай, само покажа, гледай. Павлово зайче, бе. Класически секс, лесбошоп, фреска с презерватив. Фреска без презерватив. Тя даже и с презерватив и без презерватив. Фреска с презерватив. Фреска, бе. О, мага, дълбоко гърло, любимата ми. О, дълбоко гърло. И това беше от нас, хора. Това беше от нас, хора. Да, но не я боли гърлото, защото ще го пъхам, ще го Да, спрем. много. Чао, хора, това беше от нас, това беше то... Адиос. Това беше то